този видеоурок ще разгледаме как да добавяте впечатляващи преходи и ефекти към вашите видеа, за да ги направите по-професионални и завладяващи. Ще ви покажем стъпка по стъпка как да използвате инструментите на DaVinci Resolve за създаване на плавни и динамични преходи, както и да добавяте специални ефекти, които да подчертаят емоцията и стила на вашия проект. Ако искате да подобрите уменията си за видеомонтаж и да владеете едни от най-мощните инструменти за постпродукция, този урок е точно за вас. Ще започнем с класическия преход, в който кадрите от единия клип се скриват плавно и в същото време се появяват кадрите от другия клип. Този преход е известен като Crossfade. Ето как се прави той в DaVinci Resolve. Преди да започнем с преходите между два видеоматериала, трябва да се уверим, че имаме допълнителни кадри в двата видеоклипа, които не се виждат в момента на времевата линия. Те ще се включат в прехода. Желателно е тези кадри да бъдат около една секунда, за да може в прехода да не попаднат кадри от тези, които искаме да се видят чисти от зрителя. Това означава, че в клипа, който е отляво, трябва да има кадри в неговия край, а клипът, който е отдясно, в началото. Двата клипа се слепват един с друг. След като сме ги долепили, щрахваме с десен бутон върху разделителната линия между тях. Появява се меню с 4 опции. Тези опции се различават по продължителността на прехода между двата клипа. Тя се измерва в кадри. Избираме желателната продължителност и преходът е направен. Cross Dissolve е един от най-разпространените елементарни преходи. Това, което прави, е да смеси двата клипа за избрания период от време. Ако преценим, че преходът не е на правилното място между двата кадъра, можем да го преместим чрез влачене с левия бутон на мишката на разделителната линия между двата кадъра, докато стигнем до желаното място. Също така можем да променим и времетраенето на прехода. Това става чрез повлачване на краищата на прехода, без значение кой от двата се използва. Промяната се прилага върху другия симетрично. По-интересните преходи между кадрите се правят както се използват така наречените транзишени. Всяка една програма за видеомонтаж разполага с различен набор от готови шаблони, които могат да се използват. Ето как се работи с тях в DaVinci Resolve. Активираме панела Effects от горната лента на работния екран. Отваряме категорията Toolbox, като щакваме върху нейното име. От появили се списък избираме Video Transitions. В десния панел се зареждат видовете преходи. Всеки един от тях може да бъде видян преди да бъде избран за преход. За целта червения маркер трябва да бъде позициониран върху разделителната линия на двата кадра. След това показалецът на мишката се меси отляво надясно върху името на избрания преход, без да натискат бутони. Прилагането на преходът става чрез повличането му върху разделителната линия между двата кадра. По подразбиране, времетраенето на преход е една секунда, но вие можете да скъсите дължината по начина, който ви показахме по-рано. Ако преходът ви харесва как се получава, то може да си го махнете или подмените с друг. Изтриването на прехода между два кадъра става когато той е избран, т.е. има червено очертание и от клавиатурата се натисне клавиша Delete. Подмяната му с друга става чрез провлачване на новия преход върху стария. Характеристиките на прехода могат да бъдат променени, като се използва панелът Transition при активен блок Inspector. Настройките, които се появяват в този панел, зависят от избрания вид преход. Необходимо е да отделите време, за да ги използвате целенасочено. Това бяха основите за това как да направим преход между два видеоклипа във времевата линия. А сега ще насочим вашето внимание към използване на ефектите в DaVinci Resolve. Има два начина за добавяне на ефекти към видеоматериалите във времевата линия. Първият начин е от Edit страницата, където монтираме, а вторият е използването на страницата Fusion, която е предназначена за създаване и управление на ефекти. Сега ще се фокусираме върху първия начин, тъй като той е по-лесен за използване. За да използваме даден ефект, то трябва да е отворен панела с ефектите, като от категориите изберете Open FX. В панела вдясно са представени различните ефекти и тук, подобно на преходите, може да се види как би изглеждал ефекта, преди той да се приложи. За целта, клипът от времевата линия трябва да бъде избран. След това, с движение на показалеца на мишката върху името на съответния ефект се вижда резултата от него при прилагане
върху избрания клип. За да се приложи ефектът върху видеоклипа, е необходимо той да се завлече с мишката върху съответния клип. В панела Effects на блока Inspector могат да се направят допълнителни настройки за ефекта. От тук се прави изтриването на ефекта, като се избере с бутона с кошчето. Вторият начин за задаване на ефекти е с използване на инструментите в специализираната страница Fusion. Fusion е интегриран модул в DaVinci Resolve, който предоставя усъвършенствани инструменти за създаването на визуални ефекти, VFX и композитинг. Той е идеален за създаване на сложни графики, 3D анимации и специални ефекти. Fusion се използва базиран на възли Nodes, интерфейс, който използва лесно комбиниране и редактиране на различните ефекти и елементи. Този инструмент е предпочитан от професионалисти в индустрията заради своята гъвкавост и мощност, но е твърде сложен за начинаещи. И така, че с използването на преходи и ефекти може да направите вашите проекти да изглеждат по-въздействащо и професионално. Възможностите са много и ви съветваме да отделите време и да експериментирате. Надяваме се, че този видеоурок ви е бил полезен.